И здравей потребители на YouTube, аз съм Leon Faker, тук сме на Empower и сега ще ви покажа една рестон система. Братле, няма да фаля, ти ми запомни името. 4, 5, 6, 7, 8 майче бяха, сега ще разберем. Защо така режи умрели екран? И пак отдолу го режи, да му натаком. Опа. 8, Антоли. Без лоши чувства. Чакай, че така като си намисля, че говоря с тебе, бе. Ах ти, лош си. Ау. Така на фулскрин е много яко. Наистина, яко е, само дето ми лаги, още повече. Сега не че не ми лагва да е. Говоря ти за шая, бе. Ти- Гвардия на ними е такъв някакъв голям братле, като две котите едно от друго. Да, ние цъкаме шая също. Ние цъкаме каквото се сетим. Да, има нещо такова. Сега. Правим така. Няма изгледа да не ми лагва. Така. Това го увеличаваме на макс. Това е гадното братле, че като снимам с тази умрела... С Sony Vegas. Не, с Sony Vegas не може да се снима. С коя програма в момента снимаш? С една пара се реклами тук. И така, дай сега да видите какво ще стане там от среща с планината. Туф! Шуз! Сетим Бам! те... Това всъщност стреля много надалече. И сега мога да ви покажа миналата ми. Ето, тази рестон система докъде се стреля. Та е миналата. Така изглежда. Дайте сега ще ви покажа къде се стреля. Много надалече. На някакъв му размазах канчето за част от секундата. Браво. И гледайте сега, чак докъде стреля. Това е много хубаво, че може така да взривите къща на някой приятел, да му вземете айтемите. Или просто да искате да отмъстите на някой. И виж сега. Чакай от тук. Защо им говориш на ти, бе, човек? Чакай от тук. А не, това ти е май по-надалече. Да го знам. Ето тук беше първи път, когато гръмна. Не знам къде е изчезнал от другата. Така е перфектно. Така, дай с малко ще го потърсим да видим къде е гръмнало. Май скоро обаче няма да го намерим. И да, заявете. И аз бях Leon Faker и чао от мен.